Ето на цента, на бабонска давам. Кажи, това е. Еко, деве, тук гата на Поповджи. Да прави бомбата. Виж каменинко кученце. Скарва. Ето на панонче. Виж като как се има хората. Саше. Не има тая. Тя вече какво записваш? Ето на много хубаво момиче. Това Тео, пизица. Не помните? Покажи нас, бе. Ето им. Ето е момиче, тук на гост. Тук на град Полджи. Ох, сабанке. Само да ми падне. Не тебе, Сашо. Тук има бобон, тук дава бобон. Бомбон. Я кажи Петър. Той на Тук има чудиновка. Тук има магия, тук. Виж магазин за дрехи, виж, Сашо. Да. Има чеми, ети. Татуци.